Здравейте, приятели! Много е важно да знаете, че когато има някакъв проблем, ситуация и търсите някакво разрешение на това, е нужно да застанете на едно по-високо ниво на разбиране, за да може да има разрешение. Няма как да търсим разрешение на даден проблем от същата позиция, на която проблема е създаден. И това е много важно, което трябва да се знае и да се следва. И точно това правим в констелации. Хората сами виждат своя живот, виждат кой, къде, как застава, защо се случва и от една друга позиция и друго възприятие вече може да видят нещата, за да вземат решение. Друг е въпроса, че дори сам когато се види и разбере това, нещата действат. Когато нещо от подсъзнанието е излязло, видяно и е разбрано, то спира своето действие. И констелациите са такъв метод, че действат на ниво душа, действат на енергийно ниво и всичко работи и тръгва да се задвижва. Задвижваме един процес на подобрение в живота на хората. Аз съм Цвета Гюрова, много от вас ме познават. Който желае, може да ме пише за констелация, консултация. Правя ги индивидуални, освен в група. Съчетавам много други методи при самата консултация. Хубав ден на всички!